Но преди да ви ги представя, искам да ви покажем на нашите зрители какво показват данните на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Колеги, моля, заредете първата графика, даже на цял екран, защото сега я ще чета. Урис минус 61.7 на 100, краставици внос минус 8.9%, домати внос минус 8.2 на 100, лимоните също са с спад в цената минус 7.3 на 100. И още яйца, брашно, краве сиране с около 3% минус вървят. Като краве сиренето обаче няма кой знае какъв спад, минус 0.8%. И още една графика. Имаме червени чушки. Увеличение вече, поскъпване на храните 8.9%. Портокалите също бележат известен ръст с малко над 8%. Лук обаче внос 3.9 на 100 и морковите с 2.4 на 100 поскъпване. Това са данните, които имаме. А за да коментираме хода на инфлацията и всъщност наистина ли можем да се похвалим, че за първи път от месеци насам забелязваме този усезаем спад в цените на храните. Поканихме икономистите Стоян Панчев и Преслав Райков. Здравейте, господа, здравейте. Радвам се да ви видя. Добро утро. Здравейте. Какво се случва първо? Господин Райков, давам ви думата на вас и след малко ще чуем господин Панчев. Тази информация... Вие следите пазарите, затова си позволявам... Тази информация от стоковите тържища, първо трябва да уточним за какъв период е. Най-вероятно е моментен период или седмица за седмица, месец за месец. Седмица за седмица, да. Да, така е, наистина е така. Може би този спад все още не е пренесен ефективно към крайните потребители. Отделно имаме съвпадение с сезонността на много от продукцията, която и в предишния репортаж видяхме. Сезонността, идват оранжерийна продукция от Гърция, от Турция, съвпада и с българското производство. За да говорим малко по-глобално и относно ценовата динамика... За тенденция да тенденция, говорим. По-скоро бих казал, че имаме стопиране на това нарастване, което виждахме през последните 12-16 месеца, което знаем, инфлацията достигна нива почти 20% и тя беше най-много фокусирана в малката кошница, където влизат тези продукти. Тази тенденция е стопирана, по-скоро виждаме едно стопиране, задържане на нивата. За траен спад, според мен, може да се говори поне след 2-3 месеца, когато тези данни се филтрират и към крайните потребители, а крайните потребители така филтрират данни и към статистически институт, това, тоест, което си говорихме месец и по-рано. Така че около края на май, юни месец, ако този тренд продължи, може да кажем, че виждаме устойчиво понижение на цените в тези продукти. Добре, господин Панчев, вие как анализирате тези данни? И пак да уточним, наистина това е очевидно моментна снимка, седмица за седмица. Моментна снимка е и това са спотови пазари, т.е. борсови пазари, които са доста волатилни. Те могат да тръгнат в една посока едната седмица, в другата посока. Тоест, другата седмица всичко може да изглежда по различен може начин. Може по друг начин да изглежда. И да има много повече стоки, които поскъпват. Абсолютно е така. Въпросът е, че затова гледаме и по-дългосрочните тенденции. Световните пазари тук не дават ли също индикации? Представете, че ви представят. Световните пазари влияят на много от тези цени. Всъщност, Урис не произвеждаме в България. Човека, който го интервюрахте в репортажа, той каза, че голяма част от цените се определят от вноса. Тоест, ние зависим от големите производители на тези стоки, които всъщност изнасят продукцията си за България. А също така ние се намираме в Европейския съюз, където за такъв тип заменяеми стоки, търгуеми стоки, каквито са зеленчуците, яйцата и така нататък, влияят и цените в останалата част от Европейския съюз. Една от причините България да има относително високи цени на, да кажем, яйца и някои други хранителни продукти е, че сме заедно с богатите страни в един пазар и когато изнасяш към тези по-богати страни, това дърпа цените в целия Европейски съюз. Но що се отнася до данните, които имаме дългосрочно, тези, които виждаме в момента от НСИ, те ни показват, че до края на януари месец и зеленчуците, и месото, и плодовете са нараснали цените им с около 10% спрямо същия период от миналата година. Тоест, за сега в данните на НСИ не се вижда това намаляване на цените, което може би е видимо в борсите. И наистина, както каза колегата, ако изчакаме няколко месеца, евентуално можем да видим дали тези цени ще стигнат до тези намаления на цените, ще стигнат до крайните потребители. Единственото голямо намаление, което виждаме при хранителните стоки, това е при животинските и растителните масла, т.е. олиото, най-вече олиото, което
което намаление най-вероятно се дължи на базов ефект, т.е. в предишния период имаме голям скок на цената, сега има някакво връщане обратно към по-нормални стоености. Така че за сега тези положителни тенденции по-скоро приличат наистина на забавяне на инфлацията, но със сигурност не на намаляване на цените. Господин Райков, тенденцията от световните пазари каква е? Можем ли да правим прогноза за това как ще върви инфлацията тук у нас в България? Вие казахте, че 2-3 месеца са необходими на практика, за да има отражение на едно наистина спадане на цените, за да го видим на практика и да го усетим по джоба си. Говорейки за сектора на храните и на тези продукти, световните тенденции вървят надолу. Глобалният индекс на Обединените нации, на FAO, индекса за храни и съответни продукти като месо, млечни продукти, спада и наистина за януари е на най-низките си нива от 21-а година насам. Все още не е на нива от преди COVID, но спада е много осезаем. Също трите основни суровини, които диктуват пазарите на храни и всички продукти спадат изключително много през последните два месеца. Това са пшеница, царевица и соя на световните пазари. Спадовете са много драстични, което повлича и голям обем от други съпътстващи продукти. Спада в растителните мазнини на определени пазари също е осезаем и корекцията от нарушенията във веригите на доставки, корекциите от нивата, които видяхме покрай войната в Украина, вече се нормализират. Логистиката също се нормализира. Ефект, който много повлияваше инфлацията именно в хранителния сектор, защото голяма част от това, което ние потребяваме и консумираме, минава през логистика и съответно формира разход и там. Така че нивата се нормализират и по-скоро моето виждане и прогноза е, че ще продължават. Този спад ще продължи осезаемо през следващите 3 до 6 месеца, просто защото световната картинка е такава и имаме много голяма предстояща реколта на пшеница в целия свят, имаме много голяма такава на царевица. В момента страните от южното полукълбо имат своята реколта, която в момента се реализира и това все още повече натиска пазарите надолу. Господин Панчев, ако има нещо, което да добавите, добавете и да подхванем другата тема, защото фокусирали сме се над инфлацията един път, защото тя изключително сериозно удари по всички нас, потребителите, и го усетихме по джоба си от година и половина насам, активно. Но и другия фокус е всъщност пътя на България към еврозоната. Неведнъж вие лично имате мнение по въпроса, дали трябва или не трябва. В случая по-скоро питам, дали вървим в правилната скорост, с правилната скорост? Що се отнася до изпълнението на инфлационния критерий, за сега не го изпълняваме. Разбира се, това зависи от инфлацията, която е натрупана в последните месеци. Т.е. дори, да кажем, когато дойде момента да бъде публикуван конвергентният доклад, който показва дали изпълняваме мастерските критерии. Дори тогава, да кажем, в този месец, ако България изпълнява нужни критерии, това не е достатъчно, защото се гледа първо назад, второ се търси устойчивост на инфлацията. Тоест, трябва да има един дълъг период от време, в който да изпълняваме този критерий. За да може да се каже, че наистина сме спазили правилата така, както са разписани и така, както се практикуват от ЕЦБ. Дупката в момента е по последни изчисления около 3,8 процентни пункта между това, което имаме в България като инфлация и това, което трябва да бъде изпълнено като инфлация по последните данни. Това не е малко. Това не е малко. Всъщност, последния път, когато беше отказано на страната ни да влезе, спомняте си преди служебното правителство, тази дупка беше, по мой спомен, малко под 2 процентни пункта. Тоест, сега дори е по-голяма дупката, която трябва да бъде покрита. Сега има едни, как да ги коментираме, те не са официална информация, но има определени слухове, да кажем, или така спекулации. Говори се, че предприят една неофициална кампания от страна на Министерство на финансите, да се говори с определени сектори в страната, става дума за банки, става дума за фармацевтични предприятия и така нататък, да бъдат те помолени, да бъдат те по някакъв начин стимулирани, поне временно да намалят определени цени, така че да се
стигне до изпълняване на критерия, т.е. таргетирано намаляване на определени цени в икономиката. Моето мнение е, че това, което се случи с намаляването на или с премахването на таксите за висшите учебни заведения, по-скоро е свързано с този опит за овладяване поне временно на инфлацията, а не толкова с някаква политика в образованието. Т.е. има усилие, определено от страна на правителството, поне така се говори, не е официално заявено по никакъв начин. Но има такива разговори, че се опитват да намалят тази инфлация, докато да успеем да влезем в критериите. Доколко това е ползотворен механизъм обаче да се овладява инфлацията, а звучи ми като насилство, но може и да не съм прав, защото в икономиката няма такъв термин. То не е насилство, защото не става дума за административни мерки, но може да създаде проблеми. Такива проблеми създаде в Хърватия. Там имаше със сигурност такива усилия, те са официални. Там бяха официални. Имаше разговори с хранителни вериги, отново с банки. Защо да са създали проблем в Хърватия? Защото Хърватия влезе в еврозоната, да, инфлацията е ниска. Ами не е толкова ниска, по-висока, отколкото е била при другите условия, преди влизането в еврозоната. Има един период, в който е натисната надолу изкуствено инфлацията, за да може да бъдат изпълнени критерии. Колко е инфлацията сега в Хърватия? В момента е най-високата в еврозоната. Последните данни излязоха онзи ден. Най-високата инфлация в еврозоната е тази на Хърватия, 4,8%. Това висока инфлация ли? Най-високата в паричния съюз. Така да, ама за да не внушаваме, че се случва някакъв невероятен крак в Хърватия, защото аз пак казвам и на Евростат данните, и тук преди две седмици идва шефа на тяхната банка. И всъщност основният извод е, че Хърватия в момента е доста добре развиваща се държава, дори и след влизането в еврозоната. Даже еврозоната и дава позитивите за това. Не съм сигурен дали дава позитиви или дава негативи в конкретния случай. Въпросът е, що се отнася до инфлацията, че тя е консистентно по-висока от един период преди да влезе в еврозоната, т.е. преди да бъде приета, да бъде казано. Тоест, казвате, има увеличение на инфлацията. Има около 3% пункта е допълнителната инфлация, която отчасти се дължи на това, което казахме по-рано. Mm-hmm. От това изкуствено задържане на цените по-рано, за да могат да бъдат изпълнени критериите, и след като влезем, те се отпускат тези цени и тръгват нагоре. Също нещо стана в Унгария, без да има влизане. Тоест, по-добре да не се натиска по този сигурно, начин. По-добре да не се прави това нещо, да бъде движението на цените естествено, пазарно, за да не се случва този проблем, който видяхме и в. Той се случва и в еврозоната, и извън еврозоната, когато натиснем цените надолу. Добре. Така че, според мен, да изпълним критерия, ако ще го изпълняваме, както е по пазарни условия. Дори да се забавим. Дори да се забавим, не е нещо чак толкова страшно. Добре. Ами, какво за жалост, подкрепя мнението и е много странно, ако се върнем две години назад, когато правителството и служебното и редовното и тези в преход, които никой не знаеше кой и какво управлява, правеха едни мерки, които много ясно видимо генерираха точно тези 2-3% вътрешна си наша инфлация. Това бяха административни мерки, това бяха подкрепа на едни сектори, които никой не знаеше защо ги подкрепяме при положение, че COVID беше свършил. Това бяха едни мерки за Украина, които никой не знаеше защо се дават. И това раздаване на пари нетаргетирано води до това сега ние да привикваме банки, вериги, да рекламираме и афишираме, че премахваме държавни такси, за да може да стъкмим. И наистина за мен това е лош метод, не пазарен и не говори добре за управлението на финансите. Защото правителството направи редица стъпки, които повишиха инфлацията в много такива сектори. С малко тук, с малко там. И ето сега в ключовия момент, когато ни трябва тези 2,5-3%, за да бъдем конвергентни пазарно, а не с натиснати изкуствени цени, ние започваме пак по другия начин, по непазарният начин, по това да скланяме някой да направи нещо в името на обща цел. И аз също подкрепям това, че пазарните механизми трябва да работят гладко, без интервенция от страна на държавата. Държавата трябва да се оттегли от икономиката до момента, в който тя просто надзирава правилата да се спазват, а не интервенира в нея. И всички тези, знаете, кампанията за намалени цени във веригите, една платформа, която се създаде за следене на цените, всичко това беше едно голямо безумие, което нито свали цените, просто създаде една държавна заетост и при 800 000 души намаление в нашето население ние имаме повишена администрация с още около 2500 човека, именно за да обслужват такива платформички, портали,
доброволни принципи за намаляне на цени в вериги. Да. Нещо, което не работи. Каква ви е прогнозата за влизането на България в еврозоната и ако може да споделите и вашето мнение по отношение на Хърватия наистина? Надявам се, че правителството от тук насетне ще върви много таргетирано и до момента показва такова желание да вървим таргетирано. И БНБ работи ускорено, и Министерството на финансите работи ускорено в това да подготви и финансовата и банкова система, и потребителите. Наистина конвергентният доклад ще бъде нещото, което ще определи хода на това дали ще е 25-та или ще се иска отсрочка за 26-та. Лично се надявам да бъде 25-та година, така както бяхме заявили и бяхме тръгнали. Относно това, какъв ход трябва да предприеме, по-скоро политически и дипломатически, за това да има някаква ясна рамка и ясно допускане, че ако влезем с такова инфлационно разминаване, то ще бъде коригирано. Но да не се случва по този начин с изкуственото понижаване на цени на определени сектори, на налагане на банкови сметки. Защото казвате това, което е господин Панчев, това ще предизвика повишаване на инфлацията в някакъв момент. Дори да не го предизвика, не мисля, че ще предизвика нещо драстично, просто дава много лош сигнал в икономиката. Да, определени сектори, първо, че те са частни, те не оперират в името на държавата. Това трябва много добре да го знаем. Ние тук не работим всички в името на държавата, ние работим в частния интерес и обслужването на пазара, търсене и предлагане. Добре. Така че това е. Господин Панчев, финално изречение от вас. Със сигурност трябва да оставим пазарните сили да работят както работят. Ако има правила, не трябва да се интервенира в пазара, за да се заобиколят тези правила. В крайна сметка, какъв е смисъл, ако държавата се намесва, за да заобиколи правила? И това е, вие знаете много добре, аз не смятам, че е някаква спешност да влизаме в еврозоната 25-та година. Дори това да се отложи, даже може да има някои положителни последствия от това нещо. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Ще проследим и инфлацията, как ще се развива през следващите месеци и какво ще напише Европа в този конвергентен доклад, който е ключов, за да научим кога България ще влезе в еврозоната, ще приеме еврото като национална валута. Реклама сега и новините веднага след това.